момче. Сега, ако можете да помогнете, ще покажем снимка на едно момче, което се издирва. Той е на 20 години от Стара Загора. Близките му го търсят. Трети ден. Георги го няма. Няма информация за него. Разпространена е публикация в социалните мрежи. Лелята и чичото на Георги, Гергана и Димитър Димитрови търсят помощна информация от всеки. Стига някъде някой да го е видял. Какво се знае за Георги? В какво състояние е бил в момента, в който е изчезнал? Къде е видян за последно? Никаква следа ли няма? И от колко време всъщност Георги го няма? Ще включим сега неговия чичо, Димитър Димитров. Здравейте, и неговия братовчет, разбирам сега от колегите. Кажете, кога и къде е видян за последно Георги? И как по ваша информация е бил облечен? За здравейте. Да се опитаме да сме полезни. Добро утро на вас и на вашите зрители. Георги последно е видян от малката му сестра около 2:30-3 часа на 10 ноември. Последно малката каза, че беше облякан с черен анцум, червен кант и черна буза. Не е съобщил къде излиза. Телефонът си го е оставил в тях, както и ключовете. Единственото нещо, мисля, че което си е взел, това са неговите лични документи. Подаден е сигнал в Първо районно управление на Стара Загора под национално издирване. Още нямам никакви сведения. В кой район е излязъл? В кой район е излязъл? И друг път случвало ли се да излезе, а после да бъде открит успешно, да е при някого? Не е случвало, но е достигал до близки. Смисъл, до леля ми, до нас и идвал. Сега, намалете обаче малко телевизора, защото се връща сигнала с закъснение, звука, да. За да не се обърквате и вие, и зрителите. Кажете, има ли някакъв проблем с някакъв проблем, който го прави уязвим в случая? Ами, вече има леки отклонения психически. Лежава в психодиспансер в Стара Загора някакво определено време, доколкото знам, е диагностизиран с шизофрения. Но нито е агресивен, нито е войстен, нито нищо. Просто детето е много кротко, не знам какво стана, какво се включи в главата му и не мога да намерим. Кой квартал кой квартал казахте, че е на града, за да могат и хората от Стара Загора да имат едно ново преминавайки? Любен Каравелов, братя Жекови, до Хейто, Стара Загора. Пари има ли в себе си? Знаете ли дали би могъл да стигне някъде на по-голямо разстояние или по-скоро не? Не може да ви кажем. Добре, още веднъж показваме снимката на Георги. Изчезнал е. Ако имате информация, ако го видите, потърсете контакт с близките или подайте сигнал в полицията. МВР също го търси. Благодарим ви. Благодарим ви за включването. Успех в издирването на Георги. Следващите теми в предаването припомняме сега.